Здравей и на 11 август, за да кажем честит рожден ден на нашите приятели, които имат празник днес. И да има разказ за техният основен личен рожден ден – камък, който се казва Слънчев камък – Sunstone. Камъче с твърдост около 6,5, което го прави сравнително устойчиво за лична употреба под всяка форма. Това е още един уникален скъпоценен камък, разновидност на фелдшпат, който обаче съдържа хематит и гиотит. Факт е, че има различни слънчеви камъни, като този, който говорим в момента, е с тоналности на златисто кафяво и може би червеникав оттенък. Също така има и камъче, което е смесено с юлит. Има и така наречения орегонски слънчев камък, който вместо хематит съдържа мед и той е наистина забележителен. Иначе тип фелшпат, който има шилер ефект, обикновено с оранжево и кафяво, поради смесиците, които има вътре от хематит, илменит, ютит, наричан още авантюринов фелшпат, един изкрящ скъпоценен камък с много радостна енергия, но и много полезен от гледна точка на нашето заземяване. Любима тема, любимо камъче. Факт е, че това камъче е много близко с лунния камък и това камъче може да се намери много далеч в историята, защото е свързано с Слънцето и различните вярвания на тогавашните хора за това, че има Бог на Слънцето и така нататък. Но това, което имаме тук като помощник е увереност, щастие, успех, много мощен помощник за изобилие, като ти помага да култивираш финансов, духовен просперитет. Но ти напомня да бъдеш щедър с изобилието и любовта, които имаш при всички случаи. Свойствата на слънчевия камък, разбира се, са свързани с енергията на Слънцето. Ярка, положителна енергия, която носи този кристал, ще изравнява твоя ум, тяло, дух с високи вибрации. И за всеки, който е затънал в някакво ежедневие, може да използва честотите на слънчевия камък, за да събудиш в себе си огнена енергия, като тази на Слънцето. Радостен помощник, който ще те насърчава да бъдеш верен на себе си. За да бъдеш верен на себе си, това, което много често обичам да казваме, че е добре ти да опознаеш себе си, да знаеш какво имаш вътре в себе си като огромна мощ, неограничена вселенска енергия като същество по Божия образ и подобие, макар и в физическа форма. И с този камък на изобилието да можеш да се възползваш в всяко отношение, използвайки даровете на енергията и светлината. Защото този помощник ще влива свежа енергия в твоя емоционален живот, ще действа като антидепресант и ще те мотивира да правиш нещата, които ти харесват и да живееш в настоящия момент. Защото всеки, който е достатъчно мъдър, знае, че единствено настоящия момент съществува. И каквото направиш в настоящия момент, единствено това ще е направено. Може да има всякакви помощници, хора, кристали, минерали, но това, което ти ще направиш, е единствено важното нещо. Чудесен помощник за трансформиране на различни емоционални модели, като менталитет на жертва и да въвеждаш положителни промени в своя живот, защото ще те насърчава да бъдеш независим, смел и да се чувстваш удобно в тази кожа. Защото на много енергийни същества основният им казус е как да се адаптират към физическата форма. И ето тук има един достатъчно добър заземяващ кристал и минерал с много положителна енергия, който ти позволява да се сместиш някакси в физическото тяло и да вършиш полезни неща. Защото слънчевото камъче носи вихър на свежест в мисленето и в разчистването на различни пречки и проблеми или ситуации.
Насърчава те да видиш очевидните решения, които ти тели не че носиш като отговори в себе си. Като разбира се, това решение може да бъде предпазливо или практично или дръзко. Така или иначе, ти ще се довериш на себе си и ще бъдеш успешен в твоите начинания. Защото това камъче те учи да бъдеш лидер, да бъдеш креативен и да използваш своята сила и дарби в служба на най-висшето благо. От духовен аспект слънчевия камък е основен енергиен източник на светлина, топлина и живот в контекста на слънцето като енергиен източник. Неговата окраска, неговите багри в червеникаво, оранжевеникави, кафеникави проблясъци съдържат цялата лечебна сила на звездата Слънце. Като стана ясно, че много хора са свързвали Слънцето с много така наречените богове и в разказът за нашите водители и пазители има един много прост въпрос дали тези ангели, хранители, пазители, които имаме, нашите древни предци просто не са ги наричали богове. Прост въпрос с прост отговор. Като имената на тези богове във времето са били много и различни, и Хелиос, и Ра, и Аполон, така че това, което са знаели древните, така навеченото съвременно общество, може би още не му е време да го знае. Много древни хора са наричали този камък феноменален, заради неговия начин, по който светлината се променя по различен ъгъл през деня. От друга страна, има хора пък, които използват това камъче само в неделен ден. Разбира се, асоциациите могат да бъдат много и различни, да се свързват с съботянство и с сътворението. Много и различни теории. При всички случаи, полезен помощник за този, който реши да го ползва. И както при други камъчета, така и тук, тезата е, че за да можеш да ползваш продължително време един помощник, е най-добрият начин да имаш максимален ефект от него, т.е. държейки го по-продължително време в своята енергийна система. Камъче, което е особено енергизиращо за базовата и сакралната чакра като енергийни центрове, за да стимулира лидерство, воля, креативност и сексуалност. Тези енергийни центрове, които са разположени в основата на гръбначния стълб и контролират енергията и кинестетичните усещания и движения. Това е основата на физическата и духовната енергия на тялото и е много важно тези центрове да бъдат в баланс и да бъдат здравословни в енергийно отношение. И първият център, и вторият център са важни, защото там има контрол на потока на енергия, като центрове на жизнена сила на тялото и контролиране на потока на информация от тялото към ума и от ума към тялото. Именно интуицията, друг тип нелинейна комуникация, идва от този енергиен център. Затова е добре той да е в равновесие, защото голяма част от енергийните същества тук на този свят, от гледна точка на Human Design, са именно генератори, които тяхната основна идентификация е в сакралния център. И когато е баланс, ти ще имаш благодат, ще чувстваш удоволствие от живота, ще откриваш, че си гъвкав и можеш да се пуснеш по течението и да го правиш това с удоволствие и добро настроение. Слънчевия камък се отнася за хората на вярата, мисионери и всички, които се отдават в служба на света. И когато става дума за това как да използваме един и друг наш помощник, като тук имаме един слънчев камък, който носи ян енергия и балансира с ин енергията на лунния камък. И когато ги носиш заедно, ти ще имаш една интегрирана сила на богове и на богини, ще бъдеш по-уверен и в добра вътрешна хармония в живота си. Така че камък на мъжка, божествена енергия, комбиниран с допълнителна енергия от лунния камък, ти ще получаваш друго движение и друго действие и друго разширяване на енергията около себе си. Камъче, което е използвано дълги години в различни духовни
церемонии и ритуали като доказателство за това, че този камък е оценен на държава като Канада, е включила слънчевия камък в своите лечебни церемонии с медицинско колело. Камъче, което е използвано и за други лечения през годините, свързани с ревматични проблеми. При всички случаи, много радостен камък, който вече стана ясно, че носи енергията на Слънцето и насърчава щастие и положителна енергичност в теб. От друга страна, много защитен и подпомагащ помощник, като ти помага да увеличаваш твоята лична сила и да разширяваш съзнанието си. Още един камък, който се нарича кристал на изобилието, за да поканиш просперитет и щастлива енергия в своя живот. Да енергизираш енергийните центрове, които вече споменахме, като корен, сакрал, но не на последно място и слънчевия сплит, и да имаш достатъчно сила и енергия, за да чистиш емоционален стрес. Помощник, който ще събужда твоето космическо съзнание и ще е много полезен камък в предизвикателни времена, в които живеем, за да подпомага развитието на твоето светлинно тяло. Тези златни камъни са мощна сила за внасяне на радост и положителни чувства в живота ти и, както вече стана ясно, полезен помощник и приятел в твоя живот, ако ти го приемеш. Защото това камъче въплащава топлина, сила и жизненост. Енергия за засилване на твоята креативност, да бъдеш отворен, да благославяш другите с твоите лични способности и творчески дарби. Именно, почиствайки себе си, пълнейки себе си с изобилие, което да прелива и да можеш да споделяш. Още един много полезен помощник да се изчистиш и да премахваш различни куки или кърмични връзки от своето енергийно поле. Има много интересни помощници в тази област. Ето тук един много жизнерадостен такъв. И ето още един много добър начин, по който да използваш този камък, за да разтоварваш и да почистваш себе си. Защото всички ние сме имали връзки, които са приключили на физическо ниво. И може би е време да приключат и на енергийно ниво и ти самоуверено да кажеш не, когато решиш, че е време да се сложи край. От друга страна, тук има един много здрав помощник, когато става дума за интуиция и да се открива истината. Има други камъчета, които са свързани с истината, но те работят по различен начин. Тук обаче имаме енергията на сакрала и на неговото откликване, кое е вярното, истинското за нас в момента. И подобрявайки твоята интуиция, с помощта на вибрацията на този камък, ти ще можеш да изваждаш неща, които не са правилни на светло и да ги разкараш. Слънчевия камък е един чудесен детектор за истината, особено когато става дума за бизнес. За всеки, който се бори с депресия, безпокойство, пристрастяване, страх, различни видове зависими връзки, стрес, може да използва помощник като този слънчев камък, за да може да развива своята интуиция, да става по-здрав и по-радостен в този живот. И именно това е целта на тези разкази за кристали и минерали. Съвременният човек да търси и да намери още някакво помощно средство, за да бъде по-здрав и по-успешен в този транзит тук. Защото слънчевия камък ще ти помага, когато се чувстваш преследван и изоставен, за да ти вдъхва увереност и оптимизъм и да те насърчава да бъдеш мотивиран и положителен в своите действия. Защото ще се запушат различни пробойни, откъдето изтича твоята енергия, както вече стана ясно, разни кукички и връзки, да се прекратят. И по този начин твоята енергия да бъде впрегната в твоя лична потреба максимално. Много мощен защитен елемент предвид своята енергия като талисман в посока на това да е бариера и да е филтър. Защото бариерните кристали ще ти помагат да се съсредоточиш и да увеличи своите усилия да държиш нежеланите елементи далеч от живота си. Докато пък филтъра ще абсорбира положителна енергия, за да задържа отрицателната енергия далеч от теб.
ще ти помага да гледаш на света в наполовина пълна чаша, да виждаш доброто в другия, красотата в живота, доброто в човека и в човечеството. Камъче, което носи енергията на огъня, и камъче, което спокойно и много бързо и много лесно може да комбинира с кихлибар, червен яспис, огнен опал, огнен хат, карнеол, цитрин, които взаимно да усилват и да допълват своята енергия. Не на последно място и с братя от семейството на Фелчпат, като един прекрасен лабрадорит. Разбира се, и камъчета като сугилит, флорит и аметист са винаги добре дошли. Разбира се, когато става дума за комбиниране на камъчета кристали, аз казвам няколко неща. Едното е да се търсят заземяващи кристали, минерали. Ние вече го направихме. Другото е човек да знае кои са неговите лични кристали, минерали и да комбинира първо тях за себе си, за по-голяма полза. Какво ще направиш ти за себе си, зависи само от теб. Днес на 11 август вече знаем кой е личният основен слънчев камък за деня. На здраве на всички, които празнуват, и до нови срещи!